Вие гледате бизнес новините на AgroTV. До края на месец март всички земеделци могат да си закупят на промоционална цена навигация Track Guide 2, производство на немската фирма Müller Electronic. Навигацията се предлага на българския пазар от фирма Универсал на ВГ, която осигурява безплатен монтаж и обучение на персонала. Навигационната система Track Guide 2 Santana A101 сега на още по-ниска цена от 2500 лева без ДДС. Това е новата промоционална оферта от Универсал на ВГ. При закупуване на навигацията клиентът получава монтиране на GPS навигацията на място, обучение на персонала, който ще работи с нея, външна антена с сегнос сигнал за точност до 15 см, опция Section View, показваща секциите на прескачката при препокриване, дневен или нощен режим на екрана, както и цветен дисплей 150 мм и флаш памет USB плюс обновяване на софтуера. Получавате също възможност за очертаване по ИСАК в реални граници, отчитане на отработената и оставаща площ и отчитане на скоростта на работа. Навигацията Track Guide 2 помага на водача на машината да избегне излишните пропуски и презастъпвания в процеса на работа в полето и да намали своите разходи. Тя навигира водача на машината в успоредни навигационни линии, в зависимост от зададената ширина на използвания инвентар и му показва в каква посока се отклонява от правата линия. На разположение на клиента са 9 навигационни режима. Голямо предимство е, че навигацията е на български език с удобен голям цветен дисплей 15 см, а монтажът става бързо и лесно, без значение от вида на машината, на която се монтира. Навигацията работи с флаш памет, на която се съхраняват вече обработените площи. Това позволява прекъсване на работа в едно поле и преминаване към друго без загуба на данни. При необходимост водача може да се върне към вече обработено поле, за да продължи своята работа след няколко дни от мястото, където е спрял. Флашката дава възможност и за пренос на данни между навигацията и компютъра в офиса. Има възможност за поименно запаметяване на инвентара, с който се работи, и данните за него. Например, име, вид, работна ширина и други. Друго голямо предимство е, че водачът може да работи дори през нощта или в мъгла, когато видимостта е минимална. Терминалите Track Guide са съвместими с всякакъв вид инвентар по технологията IZOBUS, която в последните години навлезе при всички световно известни производители на инвентар. Предлага се като опционално оборудване към инвентара. Ако притежавате терминал на фирмата Müller Electronic, не е необходимо при закупуване на следващ инвентар да закупувате отново терминал за управлението му. Може да използвате отново закупеният първоначално терминал, защото той е напълно съвместим по новите IZOBUS стандарти с новият инвентар. Периодично на клиента се предоставя възможност да прави обновяване на софтуера на навигационната система –